Четирима души пострадаха при катастрофа на пътя Разград-Русе днес. Инцидента стана малко след 12 часа. По информация от полицията, по главния път се движил Volkswagen, управляван от 34 годишен водач от село Езерче. Изведнъж от черен път на платното излязъл автомобил Fiat, шофиран от 46 годишен мъж от село Голямо Враново. Заедно с него пътували съпругата му и 14 годишната им дъщеря. През блъсъка между двата автомобила по-сериозно са пострадали пътуващите в Fiat-а. Откарани са в болницата в Разград за лечение на получените травми. Около час по-късно, но по пътя Разград-Киченица, товарен камион, пълен зърно се обърнал на завой след селото. Остановено е, че 50-годишният водач от Добрич е употребил алкохол, като пробата с Дрегер е учела 2,12 промила. Причините за възникване на двата пътни инцидента се изясняват.